Здравейте! Както обещах в предишното видео, в това ще си говорим за сбъркания модел на икономика и на финанси, не само в България, в целия свят. Защо създадените по принцип идеята на икономиката е да задоволява потреблението посредством механизми, наречени пазари или пазарни, продоволствието или съществуването на населението. Като разбира се, това е в най-чистия му вид. В най-утопичния вид. Защо не може да се приложи това нещо? И защо от съществуващите модели печелят определени лица, но не и населението на дадена страна? Предполагам, отговора на това нещо обуславя колко е сбъркан самия модел. Много хора говорят за пазарна и за съответно планова икономика. Дават се неистови примери, как пазара, свети пазара, регулира цените на всичко и така нататък. Само, че тук в България правим една много голяма грешка. Ние не осъзнаваме, че този модел, който работи нашата икономика, е взаимстван от моделите на икономика в страни, за които спекулацията или спекулата не е престъпление. Държа да отбележа, че в България спекулата и монополните положения са престъпления. Именно заради това нещо и заради начина българина все да излезе сух от водата, тези модели, колкото и перфектни да са за другите държави, тук биват опорочени. Защото, както обичам да обяснявам, щастието на едни се гради върху нещастието на други. Това е много хубава сентенция, която за съжаление се оказва тотална истина, колкото и да им е неприятно на онези в парламента, на тези експерти и прочее. Защо в България няма как да се оправят нещата при така съществуващия модел? Първото, което е, доста хора с информация отвътре казва, че България има 85% дял в икономиката, е сивата икономика. Това какво означава? Че държавата губи едни пари. Държавата непрекъснато казва как пари бюджета няма, защото има, както и да е, прекалено много нерегламентирани финансови операции, така да ги наречем, които не данъчните служби не могат да хванат и прочие. Обаче, ние не трябва да забравяме едно нещо. При положение, че финансовия ресурс в България в едно 90% се държи от много малък кръг от хора, оттам идва въпроса защо държавата губи пари. И съответно, кой поставя тези чадъри, кой стимулира тези 90% да бъдат под пряк контрол на група от лица, от хора, кой го позволява това нещо? Ясно е, въпросът е много риторичен, разбира се. Но какво би станало, ако този ресурс се вкара в държавата? И този ресурс бива контролиран и отива точно заради това, за което трябва. Ами ще ви кажа какво ще стане. Първото, което. Българите биха могли да имат много по-достойно съществуване. Като последствие от спокойното им съществуване, или да не се страхуват утре как си платят сметките, кой им виси на врата за пари, коя институция им виси на врата за пари, ще спаднат страшно много случаите на хора с диабет. Изобщо медицинските симптоми на стресови състояния при човек. Инфаркти, инсулти, диабет и такова нещо ще бъде сведено до минимум. Защо това нещо не се постига или не се позволява да се постигне? Много просто, защото може би никой няма, никой от нашите партньори или от големите кукловоди, няма идеята тук, специално в България, да има хора. Защото тя им трябва като територия. За различни цели, разбира се. Не забравяйте, че тук има страшно много ресурси. И то скъпи ресурси. Не говоря за някакви неща като петрол и така нататък. Има много по-ценни. България е трети износител на Германия в Европа. Трети. Това е вид сплав, метал, не знам точно какво е химичен елемент, но труда на металите, който се използва страшно много в технологиите. За направата на смарт устройства, компютри, изчислителни и така нататък. За чиповете общо взето. Се използва това нещо. Оказва се страшно скъп. По-скъп 9 пъти, по-скъп от златото. Представете си.
И ужас, България има също така и злато. България, имам чувство, че има всичко. Без петрол. Петрол все още няма, но като гледам зелените мозъци на къде движа света, то скоро време и на другите държави няма да им трябва петрол. Финансите. Защо финансите трябва да бъдат ограничени в България? Според мен финансите трябва да се използват единствено като метод от държавата да обезпечава спокойствието на хората. За нищо повече. А ние взимаме една отдавна архаична структура, че финансовите ресурси трябва да обезпечават едва ли не всеки час от живота на човек. И това наистина се получава. Ако нямате пари, умирате. Умирате. Смисъл такъв, вие нямате право да живеете. Защото те ще ви дойдат, ще ви се наложи да отидете в болница пред умирачка и ще ви кажат, ама вие нямате платени здравни. Умирайте. Умирайте. И не ни интересува. В смисъл, виждате ли до каква степен ние извръщаваме самите концепции? А това е най-бруталният случай. Пак даже ако имате нещастието да им умрете на стълбите, много неприятно усещане. По-добре да си излезете на улицата там да си умрете на спокойствие. Тоест, разбирате ли, че вашия живот, моя живот, за тях е нищо. За тях ние сме просто едни ефирни цифрички, които са напечатани на хартия. Нищо повече. И ненужни 10 поредни цифри в едно нещо наречено ЕГН. И оттам аз много път съм питал хора, познати. Майките ви и бащите ви са ви създали, за да бъдете роби в такава система, за да живеете заради други хора или заради себе си. Отговор обикновено не съм получавал. И няма и да получа нормален отговор от ненормално население. Защото когато ти докараш човек да не знае утре какво стане, утре той дали ще е жив или не, само заради обстоятелства, не е естествен. Държа да отбележа. Това не е естествен процес, който е възникнал под формата на еволюция на човешката мисъл, еволюция говоря, или на човешката като цяло еволюция. Те просто парите обезпечават дадени ресурси, колко ги обезпечават е друг въпрос, сегашния им вид, те добиват стойността си именно поради факта, че някои хора казват, да кажем, че това кило хляб се равнява на толкова пари. Няма нищо подобно. Значи парите по принцип би трябвало да са измислени като материализиране на труда на хората. Но при положение, че в 21 век влизаме в една ера на буквална рационализация откъмто производство, оттам следва въпроса парите нужни ли са в този аспект. И парите наистина ли ще обезпечат човек за единица труд? Съответно отговор е, разбира се, не. Точно заради това някои умни хора в света започват да говорят за така наречения безусловен базов доход. И мен ако питате, да, това е задължително. Не само задължително. Това е задължение на държавата да го прави. Ако тя иска да съществува, разбира се, тъй като аз приемам държавата като производна на хората, а не хората да бъдат производни на държавата, както е сега. И не само това. По същество парите, всяка една от изсечена монета, образно казвам, да го обрисувам по този начин, всяка една изсечена монета представлява по същество държавно ценно книжо. Общо взето, единствена и абсолютна собственост на държавата. Това представляват парите. И да кажем, те са преносител на определена стойност. За съжаление обаче, държавата изобщо няма никакъв контрол на тях. Абсолютно никакъв. Именно заради това мое твърдение, в България биват позволявани страшно много машинации. Те за това цялото нещо има цяла наука, наречена счетоводство, която е толкова излишна, мен ако питате, при положение, че сега има компютри и така нататък. Всичко това може да се извършва от тях централизирано. И да, и да бъде и обществено, за да се види. Защо не съм съгласен и с факта България да стане член на еврозоната? Защото тогава няма как ние да определяме
или държавата, колкото и мизерна в момента да е работеща не в служба на хората, тя тогава и да иска няма как да определя каквото и да било като стойност за тези хора. Няма как да го определя. Най-голямата грешка, може би, от прехода беше криворазбраната пазарна икономика, която се имплементира тук в България. Отивате, примерно, да купувате хляб. И ви казват, това струва толкова. Този хляб тук струва 2, мисля, че и 30 вече. 2 и 30. Като в разстояние на половин километър, хляба от 1,67 става на 2,30. По какви пътища? Отсреща ми се отговаря пазарна икономика. И аз, понеже съм човек, който обича да проверява тези неща, чукнах аз в една от големите борси световни, европейски, където се въртат такива активи като зърно и всякакви други хранителни неща, да видя там колко струва хляба. Или поне да събера ресурсите, от които се прави този мити хляб, като вкарвам и човешки фактор, забележете, вкарвам и човешки фактор като труд, като плащане на труд, макар че това там го няма. Просто причина, че в един цех, да кажем, работят 10 човека за производство на хляб, които са на поточна линия, а не 10 000. И от чудо цената, така и не получих обяснение, как така за половин километър поскъпва толкова. С чисто научни приеми. Защо тези ресурси трябва да се поставят в графата ресурс от национално стратегическо значение? Според мен абсолютно всеки един ресурс, от който зависи живота на хората, абсолютно всеки един, трябва да бъде само и единствено в контрола на държавата. Защото ние не можем да се осланяме частници да се грижат за нашия бит. Частника, когато извършва подобни търговски дейности, той го прави за печалба. Той не го прави за загуба и не го прави, защото го интересува ние дали сме живи или не. Повярвайте ми, това му е най-малката грижа на частника. Частника го интересува той да има тази печалба. Цените хвърчат, всичко хвърчи. Печалбата на частника обаче, забележете, не е строга константа. Печалбата се изчислява като процент. И между другото, ако НАП тръгнат и си направят, или Националния статистически институт тръгнат да си направят, да разучат процентите на печалба в различни периоди в този наш преход, да видят печалбите като проценти изобщо спадали ли са. Не, увеличават се, и то благодарение на някакъв измислен показател, който се нарича инфлация. Един от тези показатели. Защо според мене в България не трябва да има и физически пари? Тоест, сегашната им употреба е крайно нежелана за населението. И между другото, миксирано с безусловния базов доход, повярите ми, това нещо ще спести доста негативни последствия на държавата. Но, единствено и само, ако тези неща бъдат регулирани и прозрачни, тоест, абсолютно се централизира целият процес, да кажем през блокчейн технологии, може да се направи това нещо, т.е. да не бъде манипулиран вече като фактология и да се приложат строги мерки. Строги мерки, примерно като контрол. И защо държавата трябва да ги контролира? Обясних ви защо. Защото това нещо зависи от живота на хората. И доцент Царийски, той много е несъгласен да има така наречените дигитални валути. Централно банкови дигитални валути. Да, специално бих искал да го боря в това му недоверие. Защото колкото повече имаме парична маса, физическа, сред населението, толкова повече коефициента на корупция скача. И то на корупция, която ако я нямаше, в държавата ще има прекалено много ресурси за обезпечаване и на безусловен базов доход, и на безплатно съществуване буквално на хората. Някои хора ще скочат сега и ще кажат, ами как, примерно, дадени продукти ще се правят. Примерно, кой ще оре по нивите, кой ще произвежда и така нататък. Ами веднага ще обясна. Живеем в четвърта индустриална революция. В Холандия, между другото, в Холандия, Нидерландия, айде както, защото това е единствената държава, която в мирно време си сменя името. В Нидерландия, например, ако ви кажа, че селското им стопанство се движи изцяло от машини. Изцяло. Рационализира се
процесът буквално рационализиран. Тоест, човешката намеса там е минимална. Тоест, каква причина в България в момента да бъде така? Ами не, ние имаме примерно 100-200 обработватели на едри на земя, но странно защо аз винаги като мина покрай такива площи, те винаги са незасети. Винаги. Една машина не съм видял там да се движи. Една. И после се чудиме, примерно, аджиба, тия пари, къде събират от бюджета, защо не стигат никога? Няма да стигат. Няма да стигат. В момента, в който ние плащаме за мъртви души, дали ще са участници в икономиката, дали в изборите, този момент няма как ние да изкараме да сме на плюс. Това искам да е пределно ясно. Тоест, ние плащаме за призраци, които не съществуват. Ами вземете, например, едни избори. Говори се, че в избирателните списъци, в българските, има над милион и кусор мъртви души, които са активни, активни смисъл в изборния процес. И то, откакто са умрели, те може през целия си живот да не са отишли да гласуват нито веднъж, но откакто са умрели, не пропускат избори. Би само ще ви кажа, че за една така умряла душичка на година се плащат 8 лева. А те са 1,5 милиона, минимум. Ами, направете си избора за 4 години, колко пари изгарят. Отиват в партийните каси по разпределение и потъват не знам къде. Ами другото, което е да се заплащат, примерно, народа да плаща под формата на като бюджет разпределение на партиите да го представляват. Що за глупост е това? Искам да знам, що за глупост е това. Ами, като в същия момент има хора, които буквално няма какво да дадат. И държавата ще заделя тези пари, с които, да, те са нищо. Но ако съберете всичко, ще станат много. И буквално да обезпечава човешкия живот. Имам предвид материално като съществуване. Откъде на къде смисъл аз? Първото, което е да, гласувам за някаква политическа сила, но за партията не гласувам, за индивиди не гласувам. Защото за да гласувам за индивид, този индивид трябва да е дошъл в дома ми, на масата ми, за да видя аз какво ям. Тогава. И да разбере всъщност до къде се докарват нормалните хора. Значи това е много грешно понятие. И в един момент какво се оказва, че България наистина е страшно богата страна. Плаща за милиони кусор мъртви, умрели, участие в изборния процес. Плаща примерно за несъществуващи призраци, които участват в икономиката ни. И то, забележете, това цялото нещо се развърта само с 20% от реалния икономически потенциал на страната. А с другите 80 плюс, един Господ знае какво ста. Един Господ знае какво ста. Аз ще ви кажа какво ста. Прости салендурчета, взимат си коли. Днеска, например, тази сутрин беше един много, много така, останах в потрес. Спира някакъв мерджан, така, доста нов. Там, където пия кафе. Спира мерджан, излиза някакъв човече, засича с негов приятел и неговия приятел го пита, ти къде отиваш? Човек отива да излива бетон с мерджана. Забележете. Грам рационалност и приложност няма. Грам. Човека си е купил мерджан, за да излива бетон. Черта. И тук може би ще разберете до какво, до каква нищета на морала и на духа идва в България. Той с радост би си подложил и другата задна буза. Нали, ако може да си купи още по-хубав мерджан, което е потрес. Нали? Но този човек никой няма да се замисли за човека до него как живее. И той никой няма да се замисли за факта, че те са част от една националност. Падението ще е такова. И аз когато кръстих серията, че това е измирането на един народ. Това не е само заради икономически, финансови, политически причини. Духовната ни нищета е под всяка критика. Липсата на емпатия към ближния, към ближния участник в нашето общество, това са сериозни въпроси, по които нормалният човек трябва да си зададе. Да седим да гледаме човек как страда, мизерства. Човек, който обществото е низвергнало заради социалното му, примерно, или финансово положение, да седим безучастно с стъклен поглед, тук следва да аз да запитам, аджиба, защо ние ходим по тази земя?
А смисъл, това ли ни прави човеци? Това ли ни прави българи? Това ли ни прави християни? Като ние ни извергваме за всичките позитивни морални устои, които има в тези определения. Или не, понеже ни се налага като културна мода, че е по-добре да нямаме чак толкова объркани и утопични мисли в главите. И със цел, и не заради другото. Така хората живееме ушким по-спокойно, по-лесно. Не, това е трудно. Трудно е. Трудно е да изпаднеш, т.е. ти да еволюираш като съзнание, като интелект до една степен. И изведнъж, защото е по-лесно ти да влезеш обратно в еволюционния модел, но да тръгнеш от първото стъпало. Много е трудно. Да, бе, всички хора имат оправдания. Имам деца, трябва да ги гледам и така нататък. Да, бе. Да, така е. Така е. Аз нямам деца, може би заради това ми е, вие ще кажете, много по-лесно. Знаете ли колко пъти съм чувал аз изразите, лесно тя на тебе. Ма разбира се, с удоволствие бих ти подарил целия ми живот да го живееш наново. С удоволствие. За да видиш, примерно, как хора, които обществото е казало, че са ненужни, си заминават от този свят. И то хора, които да, за целия си период, аз когато съм ги познал, лоша дума не са казали. Лошо действие не са направили. Към ближния, този, който ги тъпчи и така нататък. Сигурно. Защото трябваше да го кажа миналата година на едно приятелче. Да си силен не означава да имаш власт. Не означава да тъпчеш хората около тебе. Да ги караш да се чувстват, моят любим израз, унтерменшени. Да си силен означава да помагаш. Винаги да помагаш. И то тази помощ да бъде ограничена в едни морални вериги, които са описани като добродетели. А не да ми караш най-скъпата кола, да нарушаваш непрекъснато писани и написани закони, да тъпчеш другите. И живота, техния живот да не означава нищо за тебе. Разбира се, когато казах, че днес си говорим за финанси и за икономика, това са двете пера, които страшно много помагат извайването на такива характери в така нареченото общество. При положение, че даже тези индивиди, които се бият в гърдите си и казват, че те са общество, те не разбират думата на това нещо. Абсолютно всяко едно съдружие под формата на общество, нация, държава, общност, проистича от нуждата група от индивиди да се грижат за себе си като цяло. И най-малката единица на обществото е семейството. Тоест един човек, двама човека да се грижат за себе си, да създават поколение, за да пребъдат във времето. А в сегашно време обществото може би е най-лесният начин човек да си избърше ръцете от прилагането на най-низките си качества. Обществото по същество задоволено от тези две пера, които ви казах. То служи единствено, когато въпросният индивид има материална изгода. Но когато той трябва да се погрижи за низвергнатия в него, той вдига ръце и казва, това не е моя работа. Ами като не е твоя работа, тогава не бъди част от обществото. От това сдружение. Това са моите думи. И да ви кажа ли, според мене и тези хора, които клатят света, те разбират, че парите са просто един въздух, с който те се опитват да купят нещо. Те го разбират. Не случайно тези хора, да кажем, че тяхната визия не опира до съществуване на населението на Земята в този му брой, а за въпросния половин милиард, който трябва да оцелее. Много ми е известно от тези 500 милиона, които оцелят, какво ще бъде коефициента на потребление за производство, от производство на тези хора. Точно заради това, между другото, рационализацията, която с твърди крачки човечеството върви като потенциал, би трябвало да ви навежда на мисълта, че може би просто няма да има толкова хора, че да имат такова потребление, което да се изисква. И
когато говоря, че парите са може би най-голямата илюзия в човечеството. Ще ви задам един малко хипотетичен въпрос. Аз, за съжаление, преди година и половина много бързо му разбрах отговора. Само ще спомена нещо, не обичам да говоря, но на тази тема, но преди година и половина изкарах микроинфаркт, с който прерасна след това в исхимичен инсулт. Добре, че беше в леките му форми, то общо взето още една година и половина живе. И не само, че живе, на говор ми общо взето не беше повреден. От тогава започнах леко да не виждам вече. Ми спадна и много бързо зрението, както и да се уморявам на 50 метра ходене в планината, но рисковете на живота. Да. В момента, в който аз получах тези неща, бях в пълно съзнание, първото, което е. В пълно. Нистова болка тръгна от крака и тръгна нагоре към тялото, сърцето, оттам към мозъка, и в момента, в който стигна до мозъка, лявото око отказа тотално да вижда. Не можех да говоря, но много добре знаех какво се случва около мен. Имах съзнанието тогава. И в този момент аз си задал въпроса. Ако имах 1 милион, 300 милиона, 5 милиарда. Кажете каквато искате сума. Щеше ли тя да ми даде още една секунда живот? И понеже знам, че логичният отговор е не, това означава, че те нямат абсолютно никаква стойност с тези пари. Никаква. Не случайно обичам да казвам, че най-ценният ресурс на Земята за дадена държава са хората. И за времето, което тези хора се наричат граждани на тази държава. Това е най-ценният ресурс. Ми погледнете в момента Индия, Китай. Това са страните с най-голямо население. Погледнете. Можете ли да ги настигнете? Ми че в Китай вече повечето им производство в селското стопанство и се автоматизира. Изцяло. Индия в момента се бори за някакви технически прогреси и прочее, но това трудно ще им се отдаде поради разбираеми физиологически и биологични процеси, на които те са били предмет. И интелектуални такива, разбира се. Но това не са страни, които биха могли да обърнат представата на света как трябва да се развива. Защо? Защото може би съществува така наречен финансов капитал. Тоест това са обвивки и статуи, които следват тоталния принцип на финансите, натрупване. Сцената на всичко. Казах цената, не говоря за пари. С цената на времето, за което даден човек е на тази земя. И до сега не съм срещнал човек, който да ми отговори на въпроса аджиба, защо той, нали, е на тази земя. Каква цел има? Каква визия има? Какви емоции изпитва? И дали с това би могло да помогне на човечеството като цяло? Не съм срещнал такива. Такива хора да ми дадат отговор. Най-вероятно, знаете ли, аз никога не съм, както може би ви правя впечатление, нито апелирам за абонати в канала, нито апелирам за харесвания, нито за коментари, няма и да апелирам никога. Защото, пак казах, тази серия е моята визия и не искам абсолютно никой нито да я приема, нито да се чувства длъжен да приема. Това е моят поглед върху нещата. Като, повярите ми, аз ще се съобразя със всеки друг поглед върху ситуацията. Но това не означава, че аз трябва да променя моя. Не трябва. Но да имам уважението към другата гледна точка. Да, и точно заради това се опитвам да разбирам другия човек срещу мене, защо, примерно, се прави това нещо. Опитвам се да разбера даже и нашите политици, защо го правят. Опитвам се. Но там, в смисъл, каквото и да съм разбрал, то няма нищо общо с морална ценност. Или християнска, или интерес, там, любимия им израз, национален интерес. Знаете ли, ще засегна и тази тема. Много, много се кефа, когато някой излезе от тия бокуци, които никога не е гладувал в живота си. Те просто не са, те не могат да бъдат част от българското общество. Когато българското общество, народ, извинявам се, е затънало и се чуди как да оцелее. И когато има едни хора, които не се притесняват за бита си, те не могат да бъдат част от нас. Това трябва да е пределно ясно. Не случайно българите имат една много хубава поговорка, че сития на гладния не вярва.
И докато ние продължаваме да избираме поставени сити отгоре ни, ние вечно гладни се съдим. Повярвайте. Въпросът е, че всеки един от тези политици, той ще ви говори за национален интерес. И между другото, ако ги запитате всички какъв е националният интерес на България, те ще ви дадат един и същи отговор. Еми оттам идва следната картинка. Те, що не са една партия, ми са 15, примерно. И тогава, може би, ще разберете в каква илюзия българите са поставени. Значи, нека да обобщим. Поставени сме в буквално нищата. В доживотен страх. Затова ние дали ще можем да си покриеме задълженията към, дали ще към държава, дали ще към някакви фирми и така нататък. Какво правим ние? И когато ми се говорят за избори, при положение, че 90% от българския народ е в това състояние, айде ми кажете тогава кой ги избира тези хора, защото това не е българския народ. Не, ми аз ще ви кажа кой. Преди, мисля, че беше по времето на Бойко 2. Беше в България, дойде малко след като Мария Габриел, между другото, направиха на иновациите там комисар или нещо такова беше. Малко след това, 2-3 месеца, дойде някакъв чичка, чуждоземец, и Бойко гордо обяви, че в България бил докаран за експлоатация някакъв квантов компютър. Еми, полковник, честито. Навързахте тези неща много години след като бяха казани по медиите. За полковник Марко визирам. Това беше пределно ясно, че в момента, в който парламента гласува машинно, гласуване да бъде задължително и единствено в България, че това нещо се прави, защото просто въпросният квантов компютър може да разбие хеша на въпросната система изборна, електронно гласуване, и съответно да им даде това, което трябва. Другият въпрос е дали ние като българска държава имаме контрол и регулация на този квантов компютър или не. Най-вероятно нямаме. И най-вероятно това е под определени агенции, които са зад океански. Не случайно, преди Кирил Петков да стане министър-председател, преди изобщо да влезе даже в служебното правителство на Радев, лично, забележете, Джо Байден, който беше току-що избран за президент, каза, че Кирил Петков е една прекрасна възможност за първо беше министър на енергетиката и след това за министър-председател. Джо Байден. Аз съм сигурен, че ако Джо Байден види Кирил Петков, надали ще знае, че това е същия той, за който той говори. И нашите съответно от тук посолството се задействаха, пуснаха си отделите съответно за кибер сигурност и направиха така, че Кирил Петков стана министър-председател. И когато аз чувам, че неговата партия била клоуд партия, забележете, облачна партия, това е наистина парадокс. Защото, смея да кажа, доста хора познавам, но за ПП аз не познавам човек, който да е гласувал. Смисъл, вие разбирате ли за какъв парадокс? Да, айде, майната му, че нали, той е наркоман и така нататък. И че той човек е... Той живее в по-добрия свят, според мен. Той не осъзнава битието на българина, което, окей, това е за него добро. Ами, щом стигнахме като българи, да приемем избора на един наркоман, вие какво очаквате? Какво очаквате изобщо? Полковника, вика ми, трябва да има революция. Такова. Да бе, полковник, аз съм съгласен. Ама не съм съгласен методите, по които да се изпълни това цялото нещо, да костат живота на невинни хора. Да, ако коства на тия, където загробиха България за 30 години, кръвта им, каквото иска да ги правят. И да ги клонират и пак да им причиняват това, което искат. Но не и на невинни българи. Защото те, айде професор Христов, който също страшно много уважавам, той казва, ами той народът е виновен. Професоре, той не е виновен, че тези хора са горе. Виновен е, че е търпелив. Както е казал Радоил Ралин, трай народа наш, той има 500 годишен стаж. Тъй, че не можеш ти да обвиняваш народа. Аз мога да се обвиняват единици от народа. Но целият народ ти не мога да обвиняваш. И ми кажи, професоре, друго искам да знам. Кога българският народ е станал като едно цяло?
и е защитил правото си да го има на този свят. Ти веднага ще кажеш акта на обединение. Не бе, акта на обединение беше взет като цялост от Фардинанд и след това узаконен. Но ако трябваше целият български народ да стане и да го направи това нещо, а не да чака царя да тръгне да го прави с някаква група около него, никой нямаше да стане. Имаме и други примери. Че българина е дал, делегирал е правото си да го има на този свят на някаква минимална прослойка от хора. А не знам дали българина си дава сметка, че когато тези хора се докопат до властта, дали те мислят за него. Това е идеята. Това е идеята. Имаме всички глави на раменете, виждаме как живеем, виждаме как се нервираме с представителите народни, било то представители на МВР, на община, на данъчния, на НАП и така нататък. И виждаме тяхното отношение към нас, че ние за тях сме унтермешени. Защо? Защото просто се даде възможност тези две системи, за които говорих преди малко, икономика и финанси, да служат за определени интереси, а не за това, което е създадено за интересите на българския народ. Благодаря ви за вниманието. Следващия път не знам точно за какво си говорим, но може би ще се опитам да направя една лека ревизия върху сегашните събития за това как хора, които бяха избрани и хора, против които се вдигнаха немалко нормални българи, в момента се готвят да ни приложат Бойко номер 4. Благодаря ви за внимание.